Лятото вече е в разгара си, а температурите надвишават 30 градуса и все повече хора си задават въпроса как да влязат във форма. Колко трябва да тренираме и с какво да се храним, ще разберем сега от водещата на предаването Линия Здраве, Яна Данаилова, която е и специалист по здравословно хранене. Добро утро, Яна. Добро утро и на вас, и на нашите зрители. Това е най-важният и най-може би за въпроса, който си задават всички хора, как да влезем във форма преди лятото. Аз обичам да се жегувам най-лесния начин да влезем във форма и заобщо да не излизам от нея. Да, това е много важно. Но ако все пак не сме спазили тази максима и това правило, има начин да редуцираме здравословно теглото си с известен процент, разбира се, зависи от изходната база, но нека бъдем реалисти. Едно дългосрочно натрупано излишно телесно тегло, общо взето е свързано с един метаболитен дисбаланс, нарушение в метаболизма ни и хроничен възпалителен процес. И реално неговата здравословна и трайна редукция изисква един комплексен подход, изисква малко по-дългосрочен така аспект и повече време да отделим, най-вече за да постигнем наистина трайни и устойчиви резултати. Но все пак, ако нямаме време, какво можем да направим? Разбира се, имаме 2 месеца до лятната си почивка. Лятото е благоприятен период за редукция на телесното тегло, тъй като има изобилие на пазара от свежи плодове и зеленчуци, които са богати на фибри и ниски на калории. Т.е. те могат да създадат едно усещане за ситост на цената на малко калории. Разбира се, гладуването, т.е. изключването на всякакъв прием на храна е опасно и следва да се практикува само и единствено под лекарско наблюдение в медицински заведения, така че не препоръчвам да си правим експерименти с здравето, да се подлагаме на драстични диети, тотален глад. Но разбира се, калорийният дефицит, редукцията на килограмите, умерена, може да доведе до загуба на тегло. Хубаво е да увеличим двигателната активност. Съня, шегувахме се преди началото на нашия разговор. Лесно е да го кажеш. Да, лесно е да го кажеш. Да не редуцираме стрес, ето нещо още по-лесно. Да. Така че комплексно сън, активна почивка, движение и балансирано хранене. Много е лесно като формула. Тук идват, разбира се, намесата на специалисти, които следва да балансират менюто, тъй като всеки един човек има различен физиологичен статус. Много често наднорменото тегло се развива на фона не на калориен излишък, ами на хормонален дисбаланс. Смущение в щитовидната жлеза, основния регулаторен метаболитен орган, могат да доведат до по-бавен съответно метаболизъм, до едно задържане и натрупване на телесно тегло. Състояние като лептинова и инсулинова резистентност също могат да доведат до перманентно, така много устойчиво времето на трупване на телесно тегло. Разбира се, те са провокирани от начини на живот и на храна. Те са лайфстайл заболявания. Тялото притежава един уникален, естествен саморегулаторен механизъм за усещане за глад и за ситост, който ние нарушаваме. Знаете, бебенцето яде и веднъж почва да върти глава. И то вече е сито. И тук майката трябва да престане. Тя трябва да спре. Защото това хайде за мама, хайде за татко, хайде за баба, хайде за дядо, води в един момент до нас възрастните, които нямаме усещане за ситост. И ние нарушаваме тези сигнали от нашия мозък и поглъщаме по-големи количества храна, отколкото е нужно. Това ли е най-важното, което трябва да променим? Ами да, количествата храна. Обикновено трябва да са в големината на юмрук. Аз, отивайки в заведения, виждам ни огромни порции. Първо, второ, трето, десерт. Има хора с по-големи юмруци. Да, ние обичаме да си похапваме. Така. Ние сме, как да кажа, наслаждаваме се. Храната ни са не на едно от удоволствията в живота. Така че, но за жалост води и до натрупване на излишно тегло. А статистиката в световен мащаб е плашеща. Около 60, 65, дори в някои данни 70% от хората са с наднормено тегло. А затлъстяването също е в немалки проценти, дори за България, тъй като аз така много съм посветена на детското здраве, процентите са плашещи. Около 30% от децата под 18 години са с наднормено тегло, 11-12% са затлъстяване. Това вече е тежката форма на наднормено тегло. И това крие рискове за нашето здраве. Не отпуската е важна. Важно е здравето. Напълняването на нормалното тегло е възпалителен процес. Това е нарушение на организма и следва да подходим отговорно. Не толкова да редуцираме теглото си, колкото да възстановим здравето си. Защото заболявания като диабет от тип 2, сърдечно-съдови заболявания, хормонални, дори рак, те
тропът на вратата. В смисъл, това е рисков... Когато не обръщаме внимание на проблема. Внимание. Ето защо. Едно балансирано хранене, богато на храни, които изобилстват от фибри, на фитонутриенти, на витамини, на минерали, качествен протеин, комплексен въглехидрат. Това е формулата за здравословна редукция, съчетана, разбира се, с двигателна активност, задължително сън. Сън. Безсънието води за напълняване, защото отново нарушава хормоналния синтез, който е така съобразен с тикарния ритъм на денонощието. Хубаво да се обърнем към специалист, ако имаме здравословни проблеми. Тоест, ако теглото ни се развива на фона на не до там обясним за наш калориен излишък. Тоест, ние не се храним прекомерно, пък пълнеем. Веднага консултация. Може да има някакъв здравословен проблем, който стои за това наднормално тегло. Ако просто си хапваме, тогава е най-лесно. Аз, когато дойде при мен така човек с молба да му помогна да редуцира теглото си, ето даже сега в момента прави един проект Пълната промяна с Яна. Точно за 2 месеца редуцираме теглото. Пълната? Пълната, така. Пълна. Да, успявала съм да помогна на хора. Най-големият ми така успех е около 35 кг за 8 месеца, които се задържаха с един господин, така че наистина е възможно. Възможно е, но е нужно време, нужно е дисциплина и постоянство. Така че имаме време да го направим. 2 месеца не са малко време. В това време може да редуцираме здравословния темп около 1,5 кг на седмица, нали, което зависи пак от диско. Но не е хубаво да сещаме само преди лятото, че е време да влезем във форма и да обръщаме внимание и на фигурата си, и на начина, по който се храним, и изобщо на цялото си ежедневие. Хубаво е да съзнаваме, че тялото, в което живеем, нали, това е нашия храм на душата ни. То ни е за цял живот. Така че периодичните напани да влезем във форма не водят до устойчив резултат. Йо-йо, ефектът ни е гарантиран. Хубаво е да имаме отговорност. Една системна отговорност към нашето тяло. Да се отнасяме с него с грижата на добър стопанин. Та когато дойде при мен човек, дама или господин, с молба да му помогна да редуцира теглото си, аз на шега го питам, кажи ми, моля те, с какво се боря, с апетит или с хормони, за да знам как да подходя. Защото стратегията е различна. Когато е само апетит, е лесно. Или поне аз мисля, че е лесно, въпреки че волята май не е. Когато е само апетит, как действаш? Какво трябва да се направи? Тогава се структурира менюто така, че то да има насищане на есенциални мастни киселини, т.е. на повече полезни мазнини и фибри, които създават усещането за ситост. Разбира се, в някои случаи се налага прием на хранителни добавки. Това е когато има отклонение в някои хормонални нива. Примерно, когато инсулинът е висок, серумният инсулин на гладно. Тогава следва да се подходи, тъй като аз съм физиолог, нали, и малко или много от качеството си такъв специалист, оглеждам цялостния здравословен статус на човека, не просто хранене и диета, но общо оздравяване. Тогава следва да се редуцират тези нива на инсулина, тъй като той е анаболен хормон и води до абдоминално натрупване на тук на висцеларни мазни около коремчето. Тоест, ако имаме примерно напълняване около корема на фона на слабо телосложение крака, слушайте внимателно, тогава можем да помислим дали нямаме някакво отклонение в нивата на инсулин или пък при господата на кортизол, това е хормонът на стреса, който неговите високи нива също могат да доведат до натрупване на висцеларни мазни в областта на корема. Не само бирата е виновна, мъжете наистина са подложени на неимоверен стрес, а и те малко не владеят нашите техники за овладяване на стреса. Ние сме така, дамите, посещаваме йога класове, пилатес, нали, умеем да се разтоварваме. Докато мъжете отиваме на баскетболни мачове, така активни. Това е хубаво, ако ходите, лошо, ако ходите и заседнете на попитие 1, 2, 3, 5 с мезе. Моля да помоля само да го повториш тази камера за жена ми. Какво е хубаво за мъжете? Да излизат социално, да питие 2, 3, мезе. Не, това мезе, това не е хубаво. Да излизат. Това не трябва да се включва. Примерно, когато ходят на баскетболен мач, ако може да се включат, да участват, да, нали, активно да играят, не просто да наблюдават и да са от страната на масата с питието и мезе. Това води. Алкохолът също е доста калоричен. Това са ни празни калории, а пък лятото обичаме да си, примерно, да консумираме малко по-голямо количество охладяващи напитки, така да ги кажа, които могат да съдържат захар, така, големи количества захар. С сладкото как да се борим? С апетита към сладкото? Да, има хубави плодове на снимката зад нас, но ако наблягаме много на плодове, които съдържат захар, това не е ли?
Фруктозата се метаболизира по различен начин от черния дроб, не се ангажира в нейното метаболизиране инсулин, така че ако консумираме само плодове, не е страшно. Изобщо фруктозно-глюкозният сироп е опасен. Това е този подсладител концентриран, който го има в десертите. Когато имаме глад към сладко, отново следва да се много хубаво да се изследва човешкото тяло, показателите, нашите биохимия, за да се види дали нямаме отново нарушение и тлееща или явно изявена инсулинова резистентност. Тоест, прекомерната консумация на бързи въглехидрати води до една флуктуация на инсулиновите ни нива. Тоест и на глюкозата. Ние консумираме нещо много сладко, глюкозата ни се вдига, инсулина скача, за да я смъкне, защото, разбира се, глюкозата трябва да се държи в едни умерени, балансирани граници в нашата кръв. Високият инсулин води до рязък спад на кръвната захар и ние изпитваме неустоим глад за сладко. Това отново ни провокира да изядем бърз въглехидрат, ние отново ядем нещо сладко, отново се получава същата флуктуация. И това непрестанно, тези непрестанни пикове, тези големи амплитуди могат да доведат до тъй наречената инсулинова резистентност. Това означава рецепторите на клетките да откажат, просто да не работят, да не се отключва ключалката и глюкозата да не влиза в клетката. Тогава се получава в дългосрочен план тъй наречения диабет от тип 2. Именно за това, когато имаме неустоим глад за сладко, ние е добре да изработим механизъм. Винаги се работи с условни механизми, рефлекс. Какво да ги заменим? Плод. Кое е най-добре? Това е най-добре. Плод. Значи, когато много ни се дояде, взимаме ябълко, пример. Да, първия път ще ни е много трудно. Ябълката не е като шоколада, не е като вафлата, дърчиме тая ябълка, их, не ни е много вкусно. Но, нали, това е рефлекс. Ние трябва да направим рефлекс. Ние трябва да имаме изход от ситуацията, за да можем да устояваме на изкушенията. Разбира се, не може да бъдем 100% правени. Понякога, по време, по повод, можем да си позволим нещо, някакъв десерт, парченце, хубаво да бъде черен и така нататък, здравословен. Но като цяло, следва, ако си спомняме пирамидата на хранене, здравословната пирамида на хранене, десертите са най-отгоре на пирамидата. Те наистина трябва да се консумират само по повод. Наистина трябва да бъдат празник. И по изключение, а не ежедневна част от менюто ни. Това, което ме притеснява мен, примерно, гледайки детските менюта в детските градини, е, че наистина сладките изделия от бяло рафинирано брашно с захар са ежедневие, абсолютно ежедневие. И това води до напълняването на децата. Разбира се, в комбинация с системното застояване пред екраните, което никога до сега не се е случило. Често се шегувам, че след като джанките по дърветата не са обрани, значи ние имаме проблем с растящото поколение. Те не са навън, те не играят, те не тичат. И това, този проблем се, разбира се, задълбочава с годините, защото те копират и нашия поведенчески модел. Ние се връщаме изморени от работа, правим нещо набързо и сядаме пред телевизора, пускаме екран и господи колко съм изморен. Да, разбирам, много сме изморени, всички сме изморени, и аз съм изморена, но се движа. Движа се, защото уважавам тялото си. И е много важно да възпитаваме тази култура първо у себе си и след това на базата на личния модел, например, от дома децата ни ще попият от този модел. Ето от дома моите деца, с изключение на малкото, разбира се, тренират. Просто те са видели вкъщи едно поведение, едно имат отношение. Пример. Едно отношение към тялото, към здравето и съответно го попиват. И съответно го правят в собствения си живот, без аз да ги карам. Това е няколко пъти изследвания, които биха ни дали някаква информация, какъв е метаболизма на нашия организъм. Чувал съм за подобни изследвания, които могат да ни кажат спрямо кръвната ни група, откъде произлизаме, дали нашите предци са били такива, които са били земевладелци, които ядат повече растителна храна, или са били ловци, които ядат повече месо. Това има ли някакво значение? Може би ние не сме родени да ядем толкова месо, да кажем, или толкова растителни продукти, колкото всъщност ни е заложено. Аз мятам, че ние хората сме абсолютно уникални и различни. Всеки следва да слуша себе си, тялото си и душата си. Някои хора не консумират животински продукти. Примерно аз не консумирам животински продукти. Аз нямам нужда от тях. Но това е решение, което е личен избор и не може да бъде налагано. Тоест, ако някои други пък хора предпочитат да дадат повече животински продукти. Разбира се, в консумацията на прекомерно количество животински продукти има доста рискове. Тоест, самата консумация крие рискове, тъй като
увеличава се риск от развитие на инсулинова резистентност, от сърдечно-съдови заболявания, прекомерната консумация на протеин на килограм телесно тегло може да провокира растежния фактор IGF, инсулиноподобния растежния фактор може да провокира на патогенеза, може да провокира сериозни отравяния, от интоксикация на организма, тъй като преработката на местните продукти, свързана с тежки метаболитни отпадъци. Така че балансираното меню е тайната на човешкото здраве. Когато, ако искаме да консумираме животински продукти, е добре винаги да ги комбинираме с изобилие от свежи зеленчуци, които така да внесат в тялото ни нутриентите, фибрите, витамините, минералите, тъй като примерно в месото и в млечните продукти няма фибри. Фибрите, съдържанието на фибри е нула. Там им изобилстват наситените мазнини, за жалост, които са така не до там здравословни. Трябва да ограничаваме до нула също така и трансмазнините, които са вече преработените мазни, които тялото ни тотално не може да метаболизира, така че в тях няма никаква полезна стойност. Но дали трябва да консумираме месо или не, това е въпрос на личен избор и на себеусещане. Можем да го заменим адекватно с протеини от растителен източник. Те са така по-здравословни и хората, които консумират повече растителна храна, по принцип са с по-нисък body index маса, с по-нисък риск от развитие на тези дегенеративни и тези лайфстайл заболявания, за които споменахме. Имам още много малко време, но да кажем какви други въпроси се засягат в предаването Линия здраве и какви отговори могат да получат нашите зрители. Да, целта на предаването Линия здраве е именно да срещне нашите зрители с специалисти, утвърдени специалисти в съответни области и там дискутираме обществено значими заболявания. Заболявания, които засягат по-голяма част от популацията, от населението. Говорим за съвременните методики за диагностика и съответно за лечение. Говорим за природните методи за лечение, за билките, храните, хранителните добавки, които могат да бъдат полезни. Винаги се стремя да каня лекари с добра репутация, лекари, които наистина имат голям опит и които могат да споделят много ценни съвети за нас хората, как да съхраним здравето си. И то за заболявания, които наистина можем да се предпазим от тях чрез ефективна превенция или да излекуваме, когато са хванати много навреме. Дори онкологични заболявания имахме подобни специалисти. Хванати навреме са напълно лечими. Здравната профилактика, здравната превенция е ключова и трябва да изграждаме здравна култура. Това е целта на предаването. Да помогнем на хората да живеят здравословно, природосъобразно, да съхранят здравето си, защото превенцията е в пъти по-ефективна от лечението. Но от друга страна да се запознати с добрите специалисти, ако не дай си Боже има заболяване, да знаят към кого да се обърнат, за да могат да възстановят своето здраве. Много благодарим. Данаилова, водеща на Линия здраве. Всеки петък може да я видите в ефира на България ОНР. Много благодарим за това гостуване.